Една продукция на Кен с участието на модерна фабрика и съвременна технология. Участват още традиция, майсторство, взискателност, прецизност и старание. Със специалното участие на най-вкусния кренвирш. С Кен. Всеки ден. Кървене на венците, парадонтит, кариес. Използвайте сутрин Лакалут Актив срещу кървене на венците и парадонтит. И вечер Лакалут Флуор с органичен аминофлуорид, който се свързва за секунди с зъбния емайл и го прави устойчив срещу кариес. Лакалут 2 в 1. Новото Каско Плюс на ДЗИ покрива щети на територията на Европейския съюз с ключен автоасистенс, без да плащате допълнително. С нови покрития на по-ниски цени. И не ме гледайте там. Ей така стават катастрофите. Каско Плюс на ДЗИ. На път съм и съм застрахован. Днес ДЗИ ви пази дори и от слънцето. Сега завийте надясно. Сега завийте наляво. Сега завийте надясно. Добре дошли в Макдоналдс. Сега вземете Мак меню и спечелете. С всяко Мак меню получаваш скреч карта и можеш да спечелиш една от над 100 000 награди. 5 лаптопа Sony Vaio, 50 дигитални фотоапарата, 100 локмена от Sony и още много награди от Coca-Cola и Макдоналдс. Спечелена награда. Защото сме взискателни. Милде притежава съвършена мекота и нежен, деликатен аромат. А сега и в нова, по-голяма и изгодна опаковка от 16 ролки. Милде, меко казано, перфектна. Ще бъде ден с изненади, изненади, на всеки любими. Един ми стига. Какво страхотна изненада! Играта нека започне с изненада и времето спи. Киндер сюрприз. Каква изненада ще измислиш днес? Това време ме се сипва. Чувствам се ужасно отпаднала и силно ме тресе. Спокойно, скъпи, аз ще се погрижа. Сигурно е грип. Вземи аспиринце и ще се почувстваш по-добре. Благодарение на тройното действие на своята активна съставка, аспирин с много витамин С успокоява възпаленото гърло, понижава температурата и облегчава симптомите на настинка и грип. Знаеш ли, скъпа, чувствам се отново във форма. Чудесно! Значи ще можеш да заведеш децата на плуване, нали? Аспирин е само един. На Байер. Лекарствен продукт за възрастни деца над 12 години. Съдържа ацетилсалицилова киселина. Преди употреба прочетете опътването. Силата да бъдеш по-близо до хората, които обичаш. Силата да промениш света около себе си и да бъдеш част от живота на другите е в ръцете ти. Има толкова много начини да споделиш и толкова много хора, с които да се свържеш. Открий магията на общуването. БТК и Вивател се обединихме в една компания, за да ви осигурим по-добро обслужване и повече възможности за общуване. Интернет, мобилни и фиксирани услуги от Viva.com. Всичко, което ни свързва. Ама, Боби, защо си взел такова? Как? Кафе като кафе. Не е така. Насипното не знаеш къде и как се съхранява. Освен това му се губят вкуса и аромата. Я да скокна до нас. От друга страна, Нова Бразилия има чудесен аромат и е винаги с един и същ огнен вкус. Гарантиран богат и плътен вкус. Само в пакет Нова Бразилия. Нова Бразилия. Истината е в пакета. Индиански вожд губи свои пера. Шаман може спре това. За най-сигурна капчица. Капчица? Виж в чанта на твоя жена. О, разбира защо дребен е шаман. Всичко може да се счупи. Ето защо трябва да имате капчица. Благодарение на удобната изправена тубичка и практичното капка по капка нанасене. Капчица е винаги на ваше разположение. Капчица го залепи. После ти не го мисли. Капчица. Гаранция Боксипол.
Първият звънец удари. Владо нарича себе си Юпи. Ето колко бързо докара кризата и в България. Царевица! Вдъхнете малко живот! Айне клайна е либе шатсе. Здравейте. Той и без тебе ще потъне, ти го водиш етен надолу. Бойлер оправен, сифона оправен, жената и тя. Царете на комедията. Сряда и четвъртък, 21 часа. Само по Нова телевизия. Вече не сте царе на комедията, царе на трагедията. Тази вечер Забранена любов ще видите. Вкарал Маринче, няма да си болна, разбираш ли? Нали те разследват? Че понякога приятелството е там, където никой не очаква. Изследват. Ей, за спин не знам, но няма да си бременна със сигурност. И че чувствата обикновено се превръщат в оръжие. Знам за чувствата ти към Борис. Винаги съм го знаела. Срещу този, който ги изпитва. Няма защо да се притесняваш от мен. Аз знам, че ти си достоен човек. И няма да застанеш между двама души, които се обичат. Забранена любов. Сряда от 22 часа. Само по Нова телевизия.